хора. Това е нелепо, но така. Днес се порим. Чакай, да се чуват по-добре. Днес се порим и отиваме да празнуваме порим. И сега отиваме към синагогата. Към синагогата, на мен ми е за първи път. Не, е за първи път изобщо да се костюмира. Да, да се маскирам като нещо. Чакай, че тук гледай, падат ми кристалите. Сега отиваме в синагогата и там ще има нещо като парти. Първо ще се прочете историята за Порим и откъде идва цялото това нещо. След това ще има... Какво ще има? Коктейли? Да. Хапване, не се знае дали ще има, но се надявам да има за моя бременен корем. И да. Преди да започнем с самото видео, искам да ви кажа, че другата седмица правим 2 години от канала. И по този повод искаме да направим пореден Q&A или въпроси и отговори, в което видео ще отговаряме на вашите въпроси, каквито и да са те, на каквато и тема да са те. Така че се чувствайте свободни да ги зададете долу в коментарите или пък в Instagram на лично съобщение, където намерите за добре и където ви е удобно, за да може да ви отговорим в следващото видео. Така, след това странно интро, нека да въведем малко ред и нека да видим какво точно всъщност ще празнуваме и какво е това Порим. Това е един еврейски празник, който има за цел да припомни на евреите, че са били спасени. Това се случва по времето на Персийската империя и всъщност самото име Порим на празника, Пур означава жребий на персийски. И това е важно, защото реално са хвърляли жреби за това да изберат месеца, в който да насочат еврейския народ. И оттам идва името Порим, от Пур. Сега малко по-подробно за историята. Цялата история ще оставим като линк долу в описанието. Тя се намира в книгата Естир и няма нужда сега да я четем, за да ви отекчаваме. Но с две думи, персийският цар Асуир решава да си направи един пир и на този пир решава да покани след време своята царица, да я покаже колко е красива, колко е готина. Но тя отказва да отиде и да се яви пред първенците и пред царя. Съответно, царя решава да я накаже, като я маха от трона. Но трябва да се намери нова царица. И как решава да направи това? Всъщност събира всички красиви млади девойки от царството. И те след време трябва да се явят пред него и той да си избере някой от тях за новата царица. И именно сред тези момичета е и Естир, която той след време избира. Естир е скрита еврейка, тя не показва своята самоличност в началото. Кези много ми убиват обаче. Добре, махни. Съжалявам. След време царският съветник Аман прави заговор да унищожи еврейския народ. Защо? Ами защото е решил, че иска всички в царството му се покланят, а пък евреите се покланят само единствено на своя бог. Съответно, Естир по един или друг начин разбира за този заговор и казва на царя, явява своята самоличност, казва, че тя е от този еврейски народ и моли царя да направи нещо по въпроса. Така, всъщност той издава указ, с който евреите могат да се защитят и да се спасят от този заговор, всички те да бъдат избити. И именно това е кратката версия на историята и това празнуваме. Кога се празнува Порим? Порим се пада на 14-ти Адар, което е месец от еврейския календар, да. По нашия календар всъщност се пада на различни дни. Тази година беше на 23-ти, 24-ти. Горе-долу се пада късна зима, ранна пролет. И сега да обясним малко и за това как се празнува самия празник. Първото и най-уче извадно нещо е, че се маскираме. Това е защото... Всъщност, защо се маскираме за Порим? Има няколко варианта на причината, така да се каже. Но една от причините е именно тази, че царица Естир се е криела и не е казвала, че е еврейка. И това е излезнало наяве едва когато тя е помолила всъщност да се спаси еврейския народ и е отишла при царя. Друга от причините е тази, че Аман се е криел е своето зло и от едното нищо е искал да изтреби цял народ. Също така се ходи и до синагогата, като там е самото празненство. Първоначално има официална част и в нея се чете цялата история на Естир и се правят някои други молитви. Когато се чете историята и се стигне до името на Аман,
когато се изговори самото име, трябва да се направи шум, за да се заглуши това име и да... Да се заглуши злото. Нещо такова. Това е символиката. Да, точно така. И за това всъщност имаме и такива инструментчета, кръчетала и свирки и всяки други неща, които издават шум. И просто се тропа по... Да, просто може да се тропа с каквото имаш. Яде ножите на Аман, които са ни сладки, което беше единството нещо за ядене там. Да. За мое разочарование. Така си. Но пък имаше доста неща за пиене, така че не може да се оплачем. Твърде много. И друго нещо, което се прави, което го има и на повечето от еврейските празници, дарява се на бедните, помага се на хората в нужда и се подаряват подаръци на любимите и близките хора. Това сте. Благодаря. След като знаете всички тези неща, вече мисля, че дойде момента да ви покажем реално как си празнувахме нашия Пурим тази година. Между другото не казахме като какво сме маскирани. Аз съм като рапър, само че някакси нямам най-подходящите дрехи вече. Но горе-долу, взял съм си микрофон, взял съм си бандана, такива работи. Имаме си такива Best Friends Forever. Да. Много сме яки. Това е защото всъщност самото парти е за 2000-та година. Да, темата е 2000s. Да, Back to the Future 2000s. Така че върнали сме се малко назад във времето. Да, а тя е просто Ми не знам какво съм, Хана Монтана или Стефани от Лейзи Таун, или да. Не знам аз. Просто съм лъскава, имам си тук тигрови фиби и тук си имам още една тигрова фиба. סיפור של הנס שהיה לעם ישראל וכל האימפריה הפרסית. Здравейте на всички, Пурим שמח. След малко ще започвам с свечената молитва Аравит, в която ще прочетем правилата с тях. Историята на празника Пурим, която започва в момента. Това е историята за как се развива в Персийските империя. Това е един Ахашверош, у Ахашверош, Аполлес, Белодове Акуш, Шерева Бесемеа, Медина, Аймина Елен, Шерева Бесемеаш. ותקרא אסתר, ותיגע בראש השרביץ, ויאמר לה המלך, קוראים ומשתחווים יחד. Longer than a few minutes later. Когато си на когато свети и се чува парти музика. Моментът на истината.